Здравейте! Не сме се виждали отдавна. Сега ще направя една малко по-различна тема за моите близки и познати. Не съм се побъркала. Не членувам в секти, защото някои се свързаха с мен, да не би случайно да съм влезнала в някой комуна и така нататък. Спокойно, всичко е наред. Не съм луда, не съм се побъркала и така нататък. Искам да ви обясня тези теми, които ги правя за измамниците, за операциите и така нататък. Всичко е с цел да помогна на хората и с едното видео, което направих за операциите, се свързаха с мен жени, които имат нужда от това и такива, които са били измамени по някакъв начин. С другото видео за измамниците се свързаха с мен жени, които са били измамени от това. Дори се свърза с мен едно момиче, което се е опитало да си пререже вените. Хора, това е сериозно. И всички тези неща, които правя и ще продължавам да правя, да качвам тези видеа, тези теми и така нататък, е с цел да помагам на хората, защото ние хората сме свикнали всеки да се затваря очите. И нали, виждаш ли, чуждата болка, чуждите неща, това на някой какво му се случва лошо, мен не ме засяга и щом не мога да му помогна, няма да му преча. Аз не съм на това мнение. Повярвайте ми, щом мога да помогна на някого, ще го направя. Обичам ви.